Здравейте! Малкият ни носплутен екип отново е в Арбанаси. Арбанаси! Това лято притегателен център за различни събития. Този път не сме на фестивал, а на сватба, за да популяризираме музиката на самопродуциращите се артисти. Сватбата е на Нора и Пламен. Водещ е Драго Симеонов от Дарик Радио. Комата и шаферките са супер подготвени и дирижират цялата сватба по инструкции на булката. На Петър Янков за озвучаването. Беше весело, забавно и емоционално. Като за национална музикална класация за самопродуциращи се артисти. Избираме 13-та позиция, за да започнем прегледа на временното класиране тази седмица. Тук са Кашмир с Светове. Светлината на града, съдите ни блестят. Хорим бързо сякаш, тя ни дебне. Щом душите ни заспят, събужда се света. Нищо, че отдавна сме едно. Оставам сам. Свят студен, новият ден, светлен. И не че няма си порой в мен, новият ден, светлен. Светлината на града, сянка още. Изгрява тя в човешките сърца. Щом не чувства тишина на ръба на лудостта, прозира в тях и малко суета. Оставам сам, свят студен, новият ден, светле. И не че няма си порой в мен, новият ден, светове. Извън топ 10 правим преглед на временното 12-то място.
тук са акустирали Давидов и Симос Element of Life. Правим преглед на временния топ 10 в национална музикална класация. Ще видим, че на 11-та позиция тази седмица са се класирали Duet Perfect с Истина. Светът е лош, светът е подял, изпиваме се, очи сме зубен. Покушам свет, утънали в кал, ще можем ли така да оцелем?
влизаме във временния топ 10 с песента класира на 10-та. Николета и Бъниверс. Мерак! Вие гледате национална музикална класация за самопродуциращи се артисти. Във временното ни класиране, Dramedy Band Схвани моята ръка заемат 9-та позиция. Как стана това? Кой пръв погази любовта? Кой пръв думите заби? Дълбоко с ярост да боли? Кое ни тегли назад? Кое ни
рекохме това. Обиди, злост и суета, хвани моята ръка, забрави за гнева. Погледни ме сега, когато няма между нас стена. Ето моята ръка, забрави за гнева. Погледни ме сега, когато няма между нас стена. Спомени делят, очите ни отбягват среща. Исках да ти кажа нещо, не ще те пусна. Нали така е в любовта, не мога няма да забравя. Помня, щях да те оставя. Хвани моята ръка, забрави за гнева. Погледни ме сега, когато няма между нас стена. Както вече разбрахте, това е временният топ 10 в телевизионния вариант на национална музикална класация. Десети бяха Николета и Бъни Върс, Мерак. Девети – Драмеди Бен, Схвани моята ръка. А на осмо място сте класирали Явор Тотев с страхотното Сетива. Да го видим и чуем сега. Всичко е търг с смях, ще платя. Всеки възторг със страх ще гася. Поставям си цел, но нищо не целя. Познавам по слух твоите сетива. Един е баланса за нас по ръба. Шамар или топир без правила. Един въпрос си или аз. Кой вижда с очи и кой се сума. Тиша му ще значи, че съм жив. Сетивата си ставих настрани. Щом тишам, още значи, че съм жив. Сетивата си ставих настрани. Лъчив на вкус е денят и нали. На вкус е денят и нали. Горчиви грешки, хъпливи шеги. Имам си нюх за грешни мещи. Един е баланса за нас по ръба. Шамар или допир без правила. Един въпрос ти или аз. Кой вижда с очи, кой вижда с ума. Дишам още значи, че съм жив. Сетивата си оставих настрани. Щом дишам, още значи, че съм жив. Сетивата си оставих настрани.
Лилимар беше в България за лятната си ваканция и записа нов сингъл. Скоро ще го видим и чуем, а Славис заема седма позиция.
е национална музикална класация за самопродуциращи се артисти или класация за тези, които сами създават и разпространяват музикалната си продукция. Достигаме до шестото място. Тук тази седмица е Милена Иванова с Временно. Правим кратък преглед на класирането до тук и продължаваме нататък. Десето място за Николета и Бъни Върс Мерак. Девета позиция. Dramedy Band, хвани моята ръка. Осмия Явор Тотев с Сетива. Седмото място е за Лили Мар и Лавис. А шеста е Милена Иванова с Временно. Петата позиция в днешното издание на класацията е за Хаус Рок с Домино.
Национална музикална класация за самопродуциращи се артисти. Гледаме временния топ 10. Black Rose, за да ни има четвърто място.
Благодарение на вашето гласуване Кая е вече на трета позиция със Самодивски сълзи. В месечното издание на национална музикална класация Африка на Ми 66 беше първа. Днес е втора. Това означава, че имаме нова песен водач. Дами и господа, разместване на върха в национална музикална класация за самопродуциращи се артисти. Изпълнителите са същите, но песента е друга. Ми 66, 1001 нощи. Това е третата песен, оглавила класацията от нейното създаване до днес. Open.
destiny. I can stop the rhythm of your heart for a thousand and one hearts. Гледахте 12-то телевизионно издание на национална музикална класация за самопродуциращи се артисти. Благодаря, че бяхте с нас. До следващия път!